Марко излиза от калчовата тополивница, дълбоко замислен. По пътя към реката Бяла Черкова той минава покрай собствената си градина и се замисля за живота. Докато върви, забелязва весело хоро, водено от Безспортев, който, въпреки че е пиян, е готов да заиграе и наложи ритъма на народа. Безспортев е видно развълнуван и изпълнен с любов за родината и заявява, че е времето за борба. Марко наблюдава как Безспортев смело се изправя пред турчин, който е просяк, карайки го да слезе от коня си. Това поведение е шокиращо за Марко, който се замисля колко промяна е настъпила в обществото. Смелостта на българите срещу потисничеството. Съществува ново самочувствие у раята и страх у господарите. Продължавайки, Марко среща децата, които се връщат от училище и забелязва, че и те са повлияни от новия дух на революцията. Той се чувства раздвоен. Иска децата му да останат на страна от конфликта, но осъзнава, че те имат свой собствен път. По-голямата му загриженост идва от оръжието в дома му. Когато влиза в килера, открива цял арсенал от оръжие и странни предмети. Разочарован, той се оплаква на баба Иваница, която обяснява, че децата често търсят нещо в килера. Марко е гневен и изпитва страх от това, какво ще стане с децата. След това отива пред иконата и се моли за България, изразявайки на новата реалност, в която живее. Тази молитва, не написана и импровизирана, отразява стремежа му за мир и надежда за бъдещето на неговия народ.